Слънце свети, птички пеят, нашият лагер започва сега. Хоп, хоп, скачай високо, смей се високо, дръж ме за ръка. Хоп, хоп, брат и сестра, в гората сме, магията е тук. Колко е слънчево! Вятъра носи лъха на цветя. Чуваш ли птичките? Чуроликат прекрасно. Толкова е красиво тук в гората. Тогава да започне лагерът ни, много съм развълнуван. Чуваш ли някои шепти? Хей, дечица! Чули някои шепти? Хей, дечица! Тук съм. Аз съм вашият пътеводител. Елате, елате. Това е вълшебната карта. Показва всички пътеки в света. Колко много блести! Вау, колко странни линии! Те светят като малки реки. Картата ни показва пътя, но само ако вървим заедно. Хайде да тръгнем. Всяка стъпка е приключение. Магическата пътека ще ви покаже посоката. В гората сме, хей, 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 готови сме за нови игри. Слънце свети, птички пеят, нашият лагер започва сега. Хоп, хоп, скачай високо, смей се високо, дръж ме за ръка. Хоп, хоп, брат и сестра, в гората сме, магията е тук. Дълъг, още много дълъг път ни чака. Въздухът колко е чист, мирише на влажна земя. Гледай, гледай! Лъчите на слънцето пробиват през листата и рисуват златни петна по мъха. Сякаш нещо говори, но не мога да разбера. Гласът идва от много далече. На теб така ти си е сторило. Хайде, хайде, имаме още много дълъг път. Видя ли зайчето? Да, видях го. Пеперутките колко са хубави. Хей, дечица! Хей! Папагалче, по целия път се чудехме откъде идва този глас. Здравей, папагалче, здравей. Здравейте, дечица! Добре сте дошли! Добре сте дошли в дълбоката гора. Ако искате, мога да ви придружа по пътя. Здравей, папагалче. Да, разбира се. Ще ни бъде много приятно. Има нещо магично. Сякаш всяко дърво пази тайна. Приближаваме се, остана ни още малко път. Видях и реката. Искам и аз да погледна. Дай бинокъла. Видях една патица. Искам и аз да я видя. Колко е шарена. Невероятно! Видях един голям слон. Това е една мишка. При нея има една мишка. Хайде да побързаме. Мисля, че вече пристигнахме. Но какво е това? Какви са тези отпадъци? Това е ужасно. Не мога да повярвам на очите си. Хей, дечица, може ли да ми помогнете? Елате, малко по-насам. Бате, ела, тук има едно мишленце. Заклещило се е. Как се е изплашило? Горкичкото. Спокойно, мишле, сега ще те измъкнем. Как се е изплашило? Избяга веднага. Не мога да повярвам. Трябва да измислим един хубав план. Мама ми даде пластмасови турбички за отпадъци. Ето ги. Това стана прекрасно. Хайде да започнем. Заедно ще изчистим реката. Хайде, работа ни чака. Първо да събереме отпадъците. Гледай, тук има мравки. Колко са много. Това е празна тенекия от сок. Тенекиите ще ги отделим, а тук ще сложим хартия и пластмасови отпадъци. Пластмасите в отделна турбичка, а хартиите ще ги отделим в другата турбичка. И ние искаме да ви помогнем. Моите лапи са бързи. И аз ще ви помогна. Аз ще събирам малките парчета. Дори започнах веднага. Благодарим ви. Много ви благодарим, приятели. Благодарим ви много, приятели.
Чик-чик, събрах една турбичка с отпадъци. Знаеш ли колко време живее една найлонова турбичка? Точно 200 години. Ужас! Знаеш ли колко време остава една пластмасова бутилка, ако я хвърлим? Цели 500 години. Затова трябва да хвърляме отпадъците в правилния контейнер за рециклиране. Доста добре се справихме. Сега стана чудесно. Хей, слънче! Дойдох! О, колко много отпадъци си събрал! Хайде, хоп! Хей, дечица, къде да сложа турбичките с хартия? Оф, тук е останало едно парченце, сега да го сложим вътре в турбичката. Ха, стана сега! Веднага идвам. Хоп! Идвам при вас. Малко се изморихме, но вече всички отпадъци са събрани. Заедно с нашите приятели изкарахме страхотна работа. Сега трябва да ги занесем до изхода на лагера, защото там имаше кошчета за рециклиране. Останала е една кофичка. В гората вървим с турбички в ръка, събираме бокуци, чиста пътека. Природата пее, усмихва се тя, защото децата я пазят сега. Чиста река, хей, хей, свети като звезда, с песен и игра, природата е с нас. Браво на децата! Благодарим ви, дечица. Благодарим ви, мили дечица. Ура! Реката вече е чиста! Браво, дечица, браво! Ох, днес мъничко се изморихме. Да, и аз се изморих, но чувствам се горд. Направихме нещо голямо. Да, малко се изморихме, но заедно с нашите добри приятели свършихме чудесна работа. Чиста река, чиста гора. Слънцето грее, птици летят. Слънцето грее, птици летят. Добрите дечица помагат. Природата пее. Хей, дечица, елате, елате, да изчистим реката. Бутилки и харти, хоп, да изчистим земята. Хайде хоп, чиста земя, чиста земя. Подай ръка, ела сега. Чиста земя, цветен контейнер има значение. Хартията в синия, стъклото в зеления. Аз ги зная, песничка си пея. Всички заедно чистим, с песничка летим. Природата обичаме, с нея ще живеем. Хей хоп, чиста земя, чиста земя.